Добър ден се завръща след рекламите. Време е за важните юридически новини. Конституционният съд спря така наречената съдебна медиация. Това става в деня, от който трябваше да започне нейното практическо прилагане. Решението е прието с гласовете на 11 съдии, като само Соня Янкулова е на особено мнение. Законът за медиацията беше променен в началото на 2023 година. Поправките бяха внесени от служебното правителство на Гълъб Донев. Те бяха част от пакета законопроекти, който депутатите трябва да одобрят, за да бъдат изпълнени условията на плана за възстановяване и устойчивост, по който страната ни очаква да получи евросредства. По темата сега в студиото при мен са Севдалина Александрова, сертифициран медиатор, и адвокат Петър Славов, виш адвокатски съдия, адвокатски съвет. Здравейте и благодаря, че приехте поканата. Благодаря. Сега идеята ми беше да започнем от господин Славов, обаче дайте първо да кажем на нашите зрители какво означава съдебна медиация, защото не съм сигурен, че всички знаят. С някои изречения. Съдебна медиация означава, че когато човек има нужда да подели имот или отива на развод, съда би го насочил задължително да се срещне с медиатор в рамките на 1 до 3 часа. Тоест, за да не се съдим, да се разберем извън съдебно. Да, за 1 до 3 часа да приключим спора с споразумение. И тук веднага излиза големия проблем и това е в думата задължително. А, сега, тоест, само да кажа. За да можете имаме да имаме решение, съдите, което казва, че трябва при определени ситуации съдът може да каже задължителна медиация. Да. Висшият адвокатски съвет обаче казва нещо не е наред. Това е големия проблем и това беше и причината Висшият адвокатски съвет да атакува в тази част медиацията пред Конституционния съд. Нека кажем, че като цяло закона за медиацията остава да действа в частта доброволен характер. И това е смисъла на медиацията, това да е наистина усилие от двете страни да се споразумеят с помощта на медиатор, т.е. доброволността е изначално включена в този процес. Всяка задължителност, която се придава на този процес, нали знаете, има една много хубава българска приказка, направете нещо задължително, особено в България, и хората категорично ще го отхвърлят и няма да го изпълнят. Задължителното гласуване. Задължителното гласуване, видяхте до какво доведе. Веднага ви го дам този пример. Така че задължителността, вкарана като елемент от тази съдебна медиация, беше големия проблем, което наистина доведе до това да атакуваме пред Конституционния съд. И както виждате, конституционните съди много ясно казват. Само да уточним, конституционният съд какво казва? Да, казва, че специално за думата задължително. Точно така. Казва, че тази задължителност, което означава, че вие трябва да проведете определен вид медиация, за да може да стигнете до съдебно дело. Т.е. да си упражните конституционното право на защита пред съд. Вие трябва преди това да сте развили определена медиационна процедура. И ако това нещо не го направите, един вид не може да продължите в съдебна фаза, което е абсолютно недопустимо и очевидно противоконституционно. Т.е. избора трябва да е ваш. Искате ли медиатор? Искате ли директно на съд? Сега, госпожо Александрова, не е ли напълно логично? Това аз развеждам с жена ми, например, и ние не се понасим. Откъде накъде ще ме задължава някой, за да ходя да се разбирам за подялбата на къщата? Всъщност, много е интересно да кажем кога общественият интерес налага и предполага да има задължителна медиация. Знаете ли къде се въвежда задължителна медиация? Където трябва да се спасят икономики? Италия въведе, защото щяха да фалират 2013 година. Те въведоха задължителна медиация, техният конституционен съд я отмени по същия начин, след което обаче следва интересната част. Там се разбраха, промениха закона, така че адвокатите задължително да участват в задължителната медиация и да са медиатори по право. Интересното е, че техният конституционен съд прие до 3 месеца медиация преди съдебния процес, дори е процесуална предпоставка, плюс всички разноски за делото на неотишлата страна. Тоест, същото, което беше при нас, техният Конституционен съд каза, че е окей. И да, това е... не е нашия конституционен. Не, точно така, да. Защото Конституционният съд в Италия първоначално отменя приетия първоначален законопроект, след което те приемат вече нов, съобразявайки. Тоест, това може да се случи и в България, съобразявайки. Сега нещо точно трябва много важно да уточним. Адвокатите нямат против медиацията по принцип. Точно така, аз вече го казах. Проблема е задължителната съдебна медиация, което нека кажа още нещо. Там са предвидени едни срокове. Тоест, примерно казвам, един 2-месечен срок, който тя трябва да се развие, но този срок тече от връчване на определението на съда на една от страните. И си представете, ако почне въпросната страна да се държи недобросъвестно в процеса, да се крие, да не си получава съдебните книжа, тия 2 месеца могат да станат 2 години. А в рамките на тия 2 години спорния имот или спорното право междувременно може да погине, може да бъде изконсумиран от недобросъвестната страна. Разбирате ли? Това е проблема, че вие не можете да стигнете до съд, докато не сте изчистил тази предварителна медиация. Сега, госпожо Александрова, аз съм журналист, изкушението икономиката, така да се каже, и когато чуя задължително в някакви такива отношения, винаги първо сещам за лобизъм. Сега ще ви дам само 2 примера, за да видите, да прецените къде е мястото на медиацията. Пример, съд препраща няколко пъти на медиация, хората не искат да отидат. Спора е наемател, бизнес казус, който се е изнесъл от складовете, които взема под наем. И какво се получава? Иска си депозит. Платил е 10 000 депозит, казва, искам си ги обратно, завежда дело. Съда ги насочва към медиация, в която се оказва, че те са се скарали за нещо съвсем различно,
заради което наемодателя прекратил договора. И всъщност, след като се разбират в медиация, те си възстановяват отношенията, оправят си покупко-продажба и било на компютър и другата сделка, оправят си другите отношения, връщат се в складовете. Тоест, ако бихме продължили съдебния процес, какво би се получило? И двамата недоволни, и двамата губят от двете сделки. А по същия начин, вие ако тръгнете да се развеждате, в обичайния случай, отивайки на съд, ще получите 4 дни с децата си. А ако отидете в медиация, най-често договаряме нещо от типа на 8-10 дни. Аз мога да ви дам същите примери с хора, които са минали през медиация и не са се разбрали. Не е задължително. Разбира се, медиацията има успеваемост в съдебните центрове около 40%, поне в България. В Италия е по-малко, а в частните ни центрове успеваемостта е към 80%. Адвокат Славов, това не е... Медиацията не взима ли хляб от ръцете и от устите на адвокатите? Вижте, конкретните казуси, нека да кажа две думи за защото, тях. Знаете, защото, знаете, и другата гледна точка има. Адвокатите скачат, защото това е отнема от тяхната работа. Не, очевидно не е. Очевидно не е така и очевидно проблема, както вече казах, е наистина в този задължителен характер. Тоест, тук става дума за ваши основни конституционни права. Нека кажем, че по изискването на закона медиаторите не е нужно да са юристи. Така че често необходимостта от адвокат или компетентен юрист за разрешаване на един казус, в който участва медиатор, е повече от очевидна, защото може да има тежки специфики, тежка юридическа казуистика. Но тук примерите, които се засегнаха, нека да кажем, че дори в момента в рамките на съдебно дело, съда винаги ви напътства към медиация. Вие може да развиете тази процедура и при започнало съдебно дело, ако има желание и воля от страните да се разберат. Ако те са се скарали безвъзвратно и от тук нататък това ще бъде само загуба на време и ресурс да ходят на медиатор, срещи и така нататък, очевидно е безсмислено. Така че пак ви връщам на това, че това трябва да е доброволно. Сега, и че добрата идея, идея беше опоръчена, за съжаление, в България. Нещо. Говорим за граждански дела, които са от по-лек характер. Не, при убийство и съдене за кръвнина няма как да дела без наказателните дела. Да. Без наказателните, да. но лек характер е много относително, защото може да става дума за имот на значителна стойност, примерно при някоя делба, да кажем. И тогава страните въобще да не мислят, че това е лек характер. Това може да е спор в семейството им, примерно от десетилетия. Нали? Те, знаете, до бой стигат понякога роднини за имот. Така че. Госпожо Александрова, какви са най-често делата, които не знам дали трябва да употребявам думата дела в този случай, но казусите, които достигат при вас, за това ли става? Просто знам, че България има така, как да кажа, традиция на недобросъвестно деляне на имоти. Семейни делби, спорове между съдружници, договорни спорове при неизпълнение на договори. И наистина, идеята е, че в медиацията е много лесно всички да получат добър резултат. За около 3 часа вие получавате повече пари, получавате повече време, ако става дума за семейен спор с детето. Тоест всички печелят. С адвокат Славов ние всъщност според мен имаме доста сходни виждания. Например, аз не правя почти медиации без участието на адвокати. Тоест адвокатите имат тяхното място. И много адвокати са медиатори. Всъщност. Много колеги са се вписали като медиатори. Конституционният съд, ако трябва да погледнем решението, най-много се притеснява от една норма и тя е, че ако страните не отидат на тази задължителна медиация, те ще претърпят имуществени санкции, които могат да са целите разноски по делото. Това наистина е прекомерна санкция, но ако този текст бъде променен, например, ако текста за двата месеца бъде пипнат, да не забравяме, че в Италия е 3 месеца медиацията и това не е противоконституционно. Тоест, не си ли заслужание да отделим 2 месеца, вместо да отделим още 5 години. Пример с други държави е малко странен. Да не го правим, друго... защото сигурно в Бурунди е пък много по-зле погледнато. Нещо друго бих искал да обърна внимание. Една добра идея, която е направена, образно казано, на сила, без обществено обсъждане, прибързано, без да се консултират засегнатите групи лица и обществени групи интереси, виждате до какво довежда, до един калпав законопроект. До това довежда. Адвокатите момента... ще приемат ли промяна на този закон по начина, по който го предлага госпожа Александрова? Преди всичко трябва да се седне и да се изготви един нов законопроект с консултации и на Висшия адвокатски съвет и адвокатурата, и представители на сдруженията медиатори, съюз на съдите, въобще всички заинтересовани общности, граждански организации и едва тогава наистина вече да се говори за конкретика. Но аз бих ви дал още тук един доста показателен пример за мен. Ако забелязате, в решението на Конституционния съд е казано пакета, т.е. всички атакувани норми са отменени, защото те съставляват като цяло един пакет законодателни промени за въвеждане на тази задължителна медиация. И ако направите паралел по подобен начин, както беше наложена така наречената съдебна реформа,
и решението на Конституционния съд, което пак там се чака по същия начин, човек, нали, започва, може да си направи определени изводи, защото наистина, гледайки ги в цялост, доста неща, които не са добре направени и не са домислени, могат да доведат до това, нали, целият пакет и цялата добра идея наистина да се направи съдебна реформа, да се опорочи заради примерно недомислици, като сорта как се избира Висшия прокурорски съвет и как шестима от десетте ще ги избира парламента, както му скимне, и после това и го политическото влияние. Така че давам го като пример, защо наистина не трябва да се законодателства на парче, на коляно и бързо, без да се консултират преди това обществените групи и да се провежда общественото обсъждане, което е абсолютно задължително, но много рядко го спазват, за съжаление, законотворците. Госпожо, това стои ни разговор. Александрова, как се става съдебен медиатор? Тоест, има някакъв лицензионен процес, трябва ли да имаш някакво конкретно всички завършено медиатори образование? Медиатори в България по принцип задължително преминават обучение, което е по високи световни стандарти. Навсякъде по света медиацията се прави по един начин, след което те имат съдебните медиатори и допълнителен изпит пред съда. Изпитвали се ги съдии, така че те имат двоен подбор. Тоест трябва да имаш някаква подготовка, въпреки че не си юрист. Няма изискване да си юрист. За медиаторите, да, но за съдебните медиатори имаш изискване да са юристи. Господин Силов, как е по света? Питам ви, защото ноторен е факта, че българският съд е свръхнатоварен, че трудно се справя с всички дела. Оттам до голяма степен идват и тия огромни забавения, едни дела се точат по, нали, когато не говорим за делото КТБ, например, там се взема друг проблема. Не трябва ли и вие, и медиаторите, ние като общество да правим всичко възможно да вървим все повече към разтоварване на съда от безсмислени дела понякога? Така е. И това е смисъл до голяма степен на медиацията и да се разтовари до известна степен съдебната система. И аз затова ви казах, че адвокатурата не е против медиацията и много колеги адвокати са и медиатори. Проблема е в задължителния характер, който би ви попречил на вас и на българските граждани конкретно да си реализирате конституционните права за защита пред съд в определени хипотези и по определени дела, за които беше въведена тази задължителна медиация. Така че, пак казвам, не пречи нищо да се стартира нова законодателна процедура по правилата на закона за нормативните актове, да се направи като хората. Тук и във вашия анонс стана ясно, че е бързано с този законопроект, за да се усвоят ни пари там по плана за възстановяване. Най-вероятно обещано, както много обичат да обещават нашите политици, сега ще направим нов закон за КПКОМПИ, примерно. И после гледате новия закон като стария, ама нов, нали? И с разместени вътре разпоредби. И после пак като фармацевтите, както говорих, проблеми. 13 поправки. Така че това не е начин. Я, госпожо Александрова, ми обяснете, защо е свързано това с плана за възстановяване? Имате ли представа как точно са свързани двете теми? Това е вътрешно-институционален въпрос. Това, което казахте вие, доколкото знаме точно така, пакет от закони са обещани на които да бъдат приети. Това би трябвало да означава, че има някакви европейски разпоредби, които трябва да се спазват. Тоест, това е масовия принцип на работа в Европа. Европейския съюз върви изключително насърчение на медиацията. Все повече държави приемат задължителна медиация. Дори Великобритания, която вече не е част от Европейския съюз, също прие. Защото това улеснява гражданите. Кой би искал по-малко пари? Не е ли много по-добре да си получиш сега парите в 3 часа? Всъщност медиацията толкова трудно навлиза, защото тя е една друга философия на мислене, в която аз не казвам, вие сте ми враг, аз казвам и вашето мнение е също толкова важно, колкото моето. Страните сядат и се изслушват. И интересното е, че постигат много добър резултат. И по света обикновено е свързано с стимули, а не с санкции. Да. Тоест това, което нашите тук направиха, за съжаление, определени санкции, ако не проведете в медиа. Предстои ни стимули да обсъдим точно така. Стимули от най-различен характер, как знам, финансови, че ще ви е много по-ефтино, ако се разберете в спора и нещо отстъпите на другата страна, пък тя отстъпи на вас и постигнете някакво споразумение, вместо да отидете на съд, там да понесете ни допълнителни разноски с неясен край. Нали? Обикновено това е стимула да ви излезе значително по-ефтино и това до голяма степен работи, но за съжаление, както казах, вече в България една идея с този законопроект конкретно, който беше отменен, беше опоручена и за съжаление много често нашите политици, както стана дума, обещават в Брюксел, ще приеме нов закон за това, нов закон за съдебната власт, без никой да им го иска. Те им казват да въведете примерно промени в нов закона, закон, който да мине през сетката на Конституцията. Не нов закон, а изменения в съществуващия, нали? За да... Сега, добре, накрая, господин Солов, не мога да не се възползвам от факта, че сте тук в студиото да ви питам. По принцип очакваме всеки момент Конституционния съд да излезе с решение и по така наречената съдебна реформа. Има мнения, които твърдят, че заради политическата ситуация тя ще бъде забавена. Решението на Конституционния съд ще бъде забавено. Какво е вашето предположение въобще как
какво ще бъде решението на Конституционния съд. Аз подобни изказвания за едва ли не политическа повлияност на Конституционния съд чувам основно от части, така от вече бивши депутати, които участваха в приемането на тези промени в Конституцията и създадоха голяма част от поразиите. Иначе, ако отворите на авторитетните юристи коментарите и становищата, които са налични на страницата на Конституционния съд, ще видите изключително много обосновани забележки, защо нали не може шестима от 10-те във Висшия прокурорски да ги избира самоволно парламент, и това е пряка намеса. Очевидно в работата на съдебната власт, като този прокурорски съвет след това ще избира главния прокурор, прокурорите и така нататък, и още куп други неща. Така че аз направих аналогията до някъде с промените и отменената задължителна съдебна медиация, защото вероятно и при така наречената съдебна реформа нещата ще се гледат в пакет. Тоест, ако приеме Конституционния съд, че имате противоконституционност на редица от приложените и приети разпоредби, най-вероятно те биха могли да повлекат и останалата част и целият законодателен пакет да бъде обявен за противоконституционен, но ще видим. Това ще го каже Конституционния съд, но категорично не приемам упреците за политическа повлияност. Това е изключително несериозно и не прави чест на хората, които го говорят. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Седалина Александрова, сертифициран медиатор и адвокат Петър Славов, Висш адвокатски съвет. Говорихме си за вчерашното решение на Конституционния съд да отмени пакет от изменения, касаещи медиацията, по-скоро задължителната медиация при определени случаи. Чухте двамата ни събеседници, на практика се разбраха тук в студиото. Вероятно ще има изменение на предложението и вероятно ще се върви по пътя на Европа за решаване на такъв тип спорове извън съда. Новини, реклами, връщаме се след малко.